Днес сме ви дошли на гости, за да ви разкажем една приказка за музиката. Вие обичате ли да слушате музика? Да! А знаете ли как е започнало свиренето, пеенето, танцуването? Започнало е още в най-древните времена, когато хората са живеели в пещери, в гори и са ходили на лов, за да изкарат своята прехрана. Чували ли сте за индианците? Да. Аз не. Не. Аз не. Това са едни хора, които живеели много близо до животните в пещери, обличали са се в кожи от животни и са имали много интересни танци и музики. Сега ние с Александър ще ви изсвирим един такъв индиански танц. Сашко, поклони се на децата. Александър е от училище Цар Симеон, втори клас, но той вече участва в един конкурс за пианисти и спечели втора награда. Сега той ще ви изсвири индиански танц. Видяхте дивашките танци на индианците, а сега пък ще ви заведем с Сашко от училище Петко Славейков. Ела да се поклониш на децата в балните зали на принцовите и принцесите. Той ще ви изпълни едно адажио. И така, отново оставаме в балните зали с Виктория. Тя е втори клас, поклон направи на децата. Аплодисменти за Виктория. От училище Васил Априлов. Тя пък ще ви свири един валс. Той се казва валс на слоновете. Слушаме те, Вики? Виждате как с музиката можем да пътешестваме навсякъде по света. Сега с Виктория ще ви заведем в страната на вълшебствата. Персия. Страната на Аладин и вълшебната лампа, страната на Симбад мореплавателя, на Али Баба и 40 разбойника. Гледали ли сте как един факир с челма на главата, седнал по-турски, свири на един инструмент, който се казва зурла, а пред него от един чувал излиза какво? Една змия и танцува под звуците на музиката. Ето такава музика ще чуем в момента от Вики.
ще ви изсвири една песничка, от която вие ще познавате кога е весело и кога е тъжно. Аз ще ви подскажа, че в началото започваме весело. Слушаме, Вики. Андре. Ето как стана тъжно. Пак е весело. Чувате ли го как стана тъжно? С музиката можем да изобразяваме различни неща. Сега Виктория ще ви нарисува един будилник. Какво е будилник? Часовник, който събужда хората. Много хубава песничка за пеещата птичка. Аплодисменти за Виктория. Поклон, Вики, на децата. И поканваме на сцената Теодора от училище Клинен, втори клас. Аплодисменти за Теди, която ще ви нарисува един жабок. Какво прави жабата? Квака и подскача. Нали така? Слушаме как подскача жабока. Представихте ли си как подскача и как хвата жабока? И сега ще ви поканя да отгаднете каква е песничката, която ще ви свири Теди. Който я знае, започва да пее заедно с нея. Сигурно ще научите по-нататък. Аплодисменти за Теодорка. Поклон, Теди. И поканваме на сцената Сашко, който ще започне да ни рисуват картинки. Какво животно ще ни нарисува Сашо сега? Децата ще отгаднат и рисувай със звуците на музиката. Бац, бац! Бац, бац, бац! Кой боцка така? Кой боцка? Кое животно боцка? Дърнежа, разбира се. Точно така. Бац,
ще ви нарисуваме една картина на страшната вещица. Нашата вещица е модерна и лети на метла, но метлата е с мотор. Слушаме сега мотора на метла. Ето го мотора как бръмчи, а в тъмната гора вещицата обикаля на метлата. И какво иска да направи? Нещо страшно и лошо. Бързо да избяга. И нашата вещица отида с мотора си. Аплодисменти за Сашко. Сега той ще ни нарисува пък едно превозно средство. Да видим какво ще бъде то. Автомобила. Следваща гатанка. Едно българско хорце. Да се завърнем малко в... Всъщност не, преди това ще отидем в една държава, която искам вие да отгаднете коя е. Познавате ли каква е тази музика? На какви държави? Едни хора с по-особени очи, малко издължени. Китайците. Китайците, които имат една особена и специфична музика. Може би не сте чували китайска музика. Ето сега изсвирим една китайска песничка. Сега се завръщаме в България с едно българско хорце. Сашо, слушаме. Коро? Гайда. Ще завърши с едно много весело буги. Това е един весел танц. Thank you.
наклонят общо на децата, застанете тук отпред пред тях. Въртете се. Направете заедно и поклон. И ви казваме довиждане. Какво ще кажете довиждане?